Първо ще дам думата на министър Горанов на базата на днешната оперативка и това, което сме правили. Да ви кажа как се движиме в финансовата част. Заповядай. Уважаеми господин премиер, колеги, възложен ми беше анализ на текущото икономическо развитие. Мога да на база данни на статистиката да докладвам, че през март, това са последните данни, с които разполагам, общия показател за бизнес климата се повишава с 0,3 пункта, воден от по-добрите очаквания на фирмите от търговията на дребно, строителството и услугите. Индикаторът за доверието на потребителите също се подобрява през март. Оценката на домакинствата за текущото и финансово състояние се повишава, а така също и очакванията за бъдещата икономическа ситуация, което е добра новина. Промишленото производство и оборота отчитат положително развитие от началото на 2019, като последните данни за февруари показват 6,6% ръст на промишленото производство и 6,9% на оборота на промишлените предприятия спрямо 2018 година. По-благоприятна динамика се дължи на продажбите от износ, които нараства с 13,5%, подкрепени от производство на химически продукти, следвано от производство на електрически съоръжения. Растежа на строителната продукция също се ускорява с 9,2% през февруари, въпреки че сградното строителство запазва водещата си роля за повишаваното нарастване с 13,3%. Гражданското строителство също отчита растеж от 3,5%. Има и положителна тенденция на пазара на труда. През февруари регистрираната безработица достигна 6,2%, което е понижение с 0,8% пункта спрямо същия месец на 2018 година. Кредита за частния сектор продължава да се развива положително и през текущата година, след постепенното нарастване през 2018, през февруари тази година растежа се ускорява до 8,7% на годишна база, като нарастването е продиктувано както от растежа на кредитите за нефинансови предприятия, 6,2% повече спрямо 2018 година, така и на кредита за домакинствата, който расте с 10,7%, запазва се и тенденцията на стабилно увеличение на депозитите в банковата система. Благоприятна има динамика се наблюдава и по отношение на текущата сметка. Балансът е положителен и показва добра външна устойчивост на икономиката. През януари растежа на износа на стоки нарасна с 8,4% спрямо януари 2018 година. При номинален ръст на вноса от 1,7% нарастването на износа се наблюдава основно към страни от Европейския съюз, но има нарастване на износа и към трети страни. Това намира, разбира се, отражение в фискалното изпълнение, като наблюдаваме устойчиво изпълнение на приходите и добри номинални растежи. Сега дума във всяка една сфера икономиката се развива, расте и на базата на това можем да си позволим да приеме точка 13Б първо, която гласи проект на постановление за одобряване на допълнителни разходи по бюджета на Министерството на здравеопазването за 2019 година, която се надявам да ни подкрепите с министър Ананиев, е около 50 милиона за повишаване на заплатите на медицинските сестри. Така че Ананиев информира. Уважаеми колегите. Господин премиер, уважаеми колеги, предлагам Министерския съвет да приеме постановление, с което да се одобрят допълнителни разходи по бюджета на Министерството на здравеопазването за 2019 година в размер до 50 милиона лева с цел гарантиране на по-добри условия и предпоставки за осигуряване на равнопоставен достъп до медицинска помощ на гражданите в съответствие с потребностите на населението и правилата за добра медицинска практика. С посочената сума ще се увеличат разходите по политика в областта на диагностиката и лечението, бюджетна програма, осигуряване на медицинска помощ на специфични групи от населението. Съгласно Закона за лечебните заведения, тази цел се постига по критерии по ред, определени с наредба на министъра на здравеопазването. Средствата ще бъдат предоставени като субсидия на лечебните заведения за болнична помощ. Направеният анализ на дейността на лечебните заведения показва редица диспропорции и отклонения в механизмите и начините на формиране и разпределение на разходите по икономически елементи, в това число и разходите за персонал. Предложението... Не, кажи го по-простичко. От 500 и колко лева до минималната заплата колко става? С направеното предложение
ще постигнем като цел заплатите, които са предвидени като начални заплати по колективния трудов договор от 950 лева за медицинските сестри, не само за медицинските сестри, а за професионалистите по здравни грижи, тъй като там влизат и акушерки и други специалности, които са включени в тази група. Контрола да не стане така, както имаше сигнали в някои болници, докторите си ги растат, дадат за ДМС-та и да не стигнат до сестрите. Така че за това го правя публично, това, което поехме ангажимент на фиша, това да е минималната цена. И особено за тези болници, в които са труднодостъпни или не могат по клинични пътеки да наберат достатъчно клиенти, защото там, където болниците са натоварени, заплатите са доста по-високи. Това е просто за да можем да запазим тези работни места на медицински сестри и други служители по здравни грижи. Особено в отдалечените, високопланински, труднодостъпни места, където наистина демографския проблем е сериозен. Така, срещни се с тях, обясни новата методика и приемам, контрола върху нея. Ако правителството днес приеме това постановление, аз го приемам като една гаранция, за да мога да продължа в рамките на срока, в който сме се разбрали с професионалистите по здравни грижи, да направя методиката, за да бъде справедлива на базата на определени принципи за разпределение на разходите за персонал. Така, благодаря. Приемаме точка Б13. Понеже от снощи МВР активно работиме и днеска финализираме до голяма част съвместните си действия с румънските колеги. До този момент са над 170 кг кокаин. Младен може да каже няколко думи повече, а след обед, понеже такива количества наркотици в света малко се задържат. Така че гранична полиция, БОПа, главният секретар, шефа на БОПа са там на място. Младен от снощи с мен и с центровете в Румъния действаме заедно. Но с няколко думи може да ви кажа. По-късно след обед във Варна ще говорят по-подробно. Господин премьер, уважаеми колеги, информацията е към момента, както каза премиера, около 170 кг кокаин с високо качество. Всъщност по случая се работи още от 5-4 съвместно с румънските власти, тъй като на тяхна територия има задържано също голямо количество кокаин. Вследствие на информацията и съвместните действия ние усилихме наблюдението в района на Шабла в акваторията на Черно море. Вследствие на това открихме съответно и 6 пратки от кокаина, който беше убит в непромокаема материя, сложен с спасителна жилетка, така че да се държи над водата. Колегите от граничния патрул ги откриха в близост. И след това минава сходката с една кука. Най-вероятно става въпрос за схема за предаване, без да се виждат хората и в открито море. И те са много интересни. Пакети са сини, червени, жълти, зелени, смисъл. Много интересни разфасовки, кодирани, описани. Колегите ще дадат повече информация в каварна на пресконференцията, но към момента можем да кажем, че продължаваме работа съвместно с румънските власти за изясняване на всички обстоятелства около този кокаин. Само преди два дни пък митницата тони 100 кг марихуана задържа. Така че искам да благодаря на колегите, че активно действат на всички, по всички линии. Това ги препращам към нашите опоненти, които казват, че службите не работят. Или преди две години говореха, че едва ли не участват в наркотрафик, ако си спомняте какви глупости се говорят. А същите хора за две години рекордни количества наркотик са задържани по границите и на базата на операции съвместно. Благодаря.